Здравейте, приятели! Днес страната осъмна с блокирани ключови пътни артерии. Блокирани са проходът на републиката, магистрала Тракия, магистрала Люлин при Драгичево. Народът започна да се вдига. Очакванията на колониалната администрация, на американското посолство, че народът вечно ще спи, се провалят. И аз това многократно съм предупреждавал, че може да се случи и че единствената сила, която може да спре поробването и разграбването на България, е самия народ. Защото абсолютно всички политици вече са ни продали. Абсолютно всички, повтарям. Но народът няма как да бъде купен. Днес страната е блокирана от предупредителни протести. Те ще са няколко часа. Но в следващите дни могат да продължат и да станат още по-големи. И аз напълно ги подкрепям. Протестите са срещу едно от най-големите национални предателства. Това е фактически най-голямото национално предателство след затварянето на първите 4 блока на АЕЦ Козлодуй. Това е затварянето на тецовете Марица Исток, които имат резерви от гориво поне до 2080 година. При това гориво, което се добива от наши източници, от наши въглища, и няма нужда да го внасяме. Тоест, когато говорим за енергийна независимост, и дори тези, които говорят за енергийна независимост, например от Русия, нека да знаят, че нашата енергетика на 40% това е въглищните централи. Имаме и още определени проценти, свързани с водно-електрически централи, но основно въглищните. С тези централи ние сме 100% независими и от Америка, и от Русия, и от Путин, и от неговите олигарси, които много обичат да бъдат сочени с пръст. И когато посочва с пръст тези централи и кажеш, ще ги затворите, защото били неекологични, трябва да кажеш откъде България ще вземе тази енергия и кой ще осигури работните места на хората. Случващото се с въглищните централи е гигантско, гигантско предателство. Това е нещо, което заслужава нов народен съд. Нещо повече, има дори закононарушения на сегашните закони от страна на управляващите, които самите те си ги приемат, но дори това нарушават, защото има решение на Народното събрание, което ясно казва, че правителството трябва да предоговори затварянето на топлоцентралите в Марица Исток. Има такова решение. Правителството не изпълнява решение на Народното събрание. Нарушава закона. Господин Сарафов, иде главен прокурор, какво правите? Има ли решение на Народното събрание? Има. Нарушен ли е закона? Нарушен ли е? Имат ли имунитет министрите от правителството? Нямат. Защо не са в затвора? И понеже не са в затвора, затова хората са на улицата. И трябва да бъдат там. И аз напълно ги подкрепям, независимо, че това ще ми създаде проблеми утре, когато пътувам до село Спасово, където имам среща с читатели. И ако магистралата е затворена, ще трябва да търсим някакви заобиколни пътища. Но аз ще отида в село Спасово. Обещал съм, ако трябва пеша ще отида или на кон. Ще отида. Но въпреки това подкрепям хората, които са блокирали днес магистрала Тракия, които затварят прохода на републиката, които са затворили при Перник магистралата. Така трябва. Така се прави с националните предатели. Тези хора в правителството, които изглеждат изключително нагло, мазно, арогантно, надменно, тези хора трябва да бъдат изправени пред Народен съд. И първия ход към този Народен съд е всеобща народна революция. Но извън тези протести, или по-точно като тяхно продължение, за да се покаже, че хората не са сами, на неделя, на 1 октомври, от 15 часа се организира протест с бруталното заглавие «Огън по предателите», «Огън по продажниците», огън по мекеретата.
Този протест в София ще бъде в 15 часа, започва от пилоните на НДК. Призовавам ви да участвате и се организира от същите хора, които организират протеста за мир и референдума за мир и суверенитет. Винаги съм подкрепил техните начинания, подкрепям ги отново. Бъдете там, за да подкрепим миньорите, които воюват за нашата свобода, но най-вече да свалим тираните, които посягат на свободата на всички ни. И понеже сме в момента, в който очевидно идва народна революция, да припомня, че тази седмица е седмицата за реклама на книгите, свързани с конспирацията, с подривната борба, книгата за Гоце Делчев «Сенките», която е за най-великата революционна организация в историята на човечеството в Моро, и спомените на партизанския командир Иван Недялков. Ще има линк след видеото. Но протестите са вход. Огън по покварата. Ето ще ви покажа и вече първите репортажи. Някои от тях са във Фейсбук, защото медиите така опитват да неглижират ситуацията. Нормално е, те са подчинени на посолството, но някои отразяват частично. Виждате. Ето виждате блокадите. Българските знамена, разбира се, едно достойно място за носене на българските знамена. Ето виждате за какво става дума. Това е положението. И хората протестират не срещу това, че някой ще открадне 1,7 милиарда за справедлив преход, а за това, че тези 7 милиарда са абсолютна смешка, сравнени с загубите, които ще претърпим от затварянето на централите в Маришкия басейн. Там загубите ще са милиарди всяка година, а нашите продажници искат да откраднат 1,7 милиарда, които Европа дава като някаква псевдокомпенсация. И за това затварят централите. Това е много нагледен пример как се разрушава държавата, как се подкупва елитът с трохи, но те за самия елит не са трохи, за да се разруши много. Даваш 1,7 милиарда на елита под формата на някакви проекти за възстановяване, той ги открадва, ти знаеш, че той ще ги открадне. И в замяна на това разрушаваш бизнес за десетки милиарди. Това е технологията на доминионите, която съм коментирал и друг път. Римската империя е изградена не само с легиони, а и с дипломация и подкупи. Отиваш, подкупваш местния елит и той поробва народа си. Местните вождове стават сенатори и патриции в Рим и заедно с Рим и с легионите му налагат по-високи данъци на населението. Това е моделът за изграждане на Римската империя. Това е моделът за изграждане на Европейския съюз. Еврофондовете са подкупът за елита, за да пороби той народа. Европейския съюз много добре знае, че еврофондовете се крадат. И може много лесно да го спре, ако иска. Но не го прави, защото целта на тези фондове е именно да се откраднат. И елита, получавайки този подкуп по този начин, държи страната в Европейския съюз, води убийства на пропаганда, че това било най-доброто за страната и поробва народа. Това е технологията на доминионите. И сега я виждаме в Марица Изток. Европейския съюз ще даде 1,7 милиарда лева. Не евро. 1,7 милиарда лева ще даде. Т.е. под 1 милиард евро. И ще затвори Маришкия басейн, който дори като физически активи е поне 5 милиарда евро. Като физически активи, като пещи, като котли, като техника, като сгради. Това ще го затвори. Но по-важното е, че ще затвори производител на енергия, който бълва милиарди евра всяка година. И който насред кризата с енергията миналата година, когато тя стигна 800 евро в Европа, успяваше да поддържа тук ниски цени и да спасява не само нас, да спасява и Гърция.
Повтарям, независим източник на енергия с местен ресурс. Ако Путин ни спре ядреното гориво, към което сме тръгнали, защото ние налагаме всякакви безумни санкции, но ако Путин спре ядреното гориво на АЕЦа, разбира се, ще има режим на тока, но ще е само 50 на 50, защото 40% от енергията се произвежда от въглищни централи, които са с наш източник в България, други 40% идват от АЕЦа и другото са останали. Тоест, ако стигнем до режим на тока, ще е едно към едно. Ако спрем и въглищните централи, няма да имаме ток изобщо. И ако си мислите, че това е невъзможно, погледнете някои африкански държави, на които не им дават да си строят въглищни централи, че били замърсяващи, и там нямат ток дори за хладилниците, за ваксините срещу опасни заболявания. И това увеличава смъртността. Но са отишли някакви идиоти европейци и пречат на африканците да се развиват. Хората имат въглища, имат горива. Не, няма да го правите, че замърсяват. А европейците колко замърсяват? Американците колко замърсяват? Китай колко замърсява? Русия? Никой от тях не въвежда никакви правила, извинявам се, изключение на идиотска Европа. И разсипваме всичко. България трябва да излезе от зелената сделка. Това трябва да е. България трябва да излезе от търговията с емисии. Това е пълно малоумие. Не може ние да участваме в търговията с емисии и нашите топлоцентрали да плащат такси за въглеродни емисии, а съседна Турция да не плаща. И ние имаме право да внасяме ток от Турция без никакви наказателни мита, без тя да плаща въглеродни емисии, а ние плащаме. Това е самоубийството на Европа. Това е катастрофа. И ние трябва да излезем. На някакъв етап може да се стигне до пълно излизане от Европейския съюз. Но поне до 2040 година можем да излезем от зелените сделки и от всякакви глупости, без да напускаме Европейския съюз. Тоест имаме още 17 години за това. Защото условията за затваряне на централи са разсрочени. Нас в момента са ни притиснали чрез въглеродните емисии и чрез плана за възстановяване да затваряме по-бързо. Но ние не сме длъжни да го приемаме това. Имаме 17 години, нека поне тях да вземем. В това време може всичко да стане. Може в Европейския съюз най-после да стане той дългоочакван преврат в Германия, да дойдат там тия, дето опитваха да възстановят Втория Райх. Нали знаете, че арестуваха 15 000 души. Представете си каква подготовка е била. Какво е това за Германия? В Германия също има сили, които се усещат, че нещата не върват добре. Да го изчакаме да дойде този преврат Германия. Знаете, че стане ли преврат Германия, ще се оправи всичко. Защото и това е възможно да стане. Защото Германия загива. И преврата може да стане дори не военни да го направят или някакви там фашисти. Това може да стане с избори. Германския народ вижда за какво става дума. Както и ние виждаме. И там има протести. Но дали ще стане с избори или с преврат, аз не знам. Знам само, че арестуваха 15 000 души и всичко се потули. А 15 000 души от армията, полицията, службите са много хора. И щяха да издигат там някакъв бивш аристократ за нов германски крал. Смешно изглежда, но до там са я докарали. Си оправя малко фанелката, извинявам се, раздърпан съм, но съм доста ядосан. Така че ние трябва да спрем въглищните централи и нищо чудно следващите 15 години и може и във Франция да стане революция и в Германия и Европа да се пробуди. И тогава няма да унищожим нищо, но ако ги затворим сега, ще стане като блоковете на АЕЦ „Козлодуй“, които не могат да бъдат отворени, защото са физически унищожени. И тези хора, които протестират, са напълно прави и аз ги призовавам, ходете с тях на протестите, блокирайте, дори да пречите на другите. Вие пречите на мен, ето аз утре трябва хода до Черпан, ще намеря начин. Може си изкарам колелото, с него ще отида. Но подкрепям напълно протеста. И надявам се това да е началото на истинска промяна, на истинска революция. Бъдете и на протеста в неделя, 15 часа пред пилона. Пилоните на НДК. Вероятно ще има подобни протести и срещу и в други градове. Следете по интернет, ще бъде обявен.
И накрая ще завърша с една малко, може би, до някъде позитивна новина. Тя е, че може би процеси на промяна започват в Съединените щати, макар и доста плахи. Сега в Америка за пореден път е блокиран федералния бюджет. Това винаги се получава, когато има различни мнозинства в долната и горната камера на Конгреса. Последните години, всяка година, като има такива мнозинства различни, се блокира и се отказват гласуванията на бюджета. Но в случая интересното е един малък детайл, понеже блокирането на бюджета праща в неплатен отпуск хиляди и милиони, там около 2 милиона държавни служители, спира работата на правителството и така нататък. И понеже то спира работата и на отбраната, а Америка винаги, независимо коя партия на власт, е много чувствителна към отбраната, затова винаги гласуват един отделен закон, който финансира само Пентагона и решава неговите проблеми. И сега това нещо е гласувано, но забележете, ето това ще ви прочета, интересното е, никой няма да ви го коментира друг, но аз съм тук, за да ви покажа детайлите. Камерата на представителите на САЩ прие законопроект за финансиране на Министерството на отбраната, след като председателят Кевин Маккарти премахна финансирането за Украйна по искане на Републиканската партия. Значи до момента, докато демократите имаха мнозинство, те си гласуваха каквото си искаха в и двете камери, включително помощите за Украйна. Но в момента тръмпистите са взели така позиция поне в долната камера и блокират приемането на бюджета за отбрана, ако не се извади финансирането за Украйна. Това не значи, че финансирането за Украйна спира, а това значи, че лесният начин за гласуване на Украйна, на парите за Украйна спира, т.е. те ще се гласуват с отделен законопроект, където ще бъдат внимателно гледани и вероятно урязани. До момента всичко минаваше в общия кюб на бюджета за отбрана или дори на държавния бюджет и някакси не можеше нищо да се проследи. Но ето сега те са го извадили. Тоест ще бъде гласуван бюджета на Пентагона, но без парите за Украйна. Което най-малкото възможно следствие, което значи, дори на някакъв етап да ги гласуват тия пари, но значи, че парите ще бъдат забавени. Което вече е някаква санкция спрямо Украйна, т.е. няма да си получат парите веднага. И това е една добра новина, показва резултата от победата на Тръмп на последните междинни избори, когато той успя, макар и с малко мнозинство, да превземе долната камера. И виждате вече първите резултати, които водят, може би, към мир. Защото до мир може да доведе единствено спирането на финансирането и спирането на оръжията за фашистския режим на Зеленски. Виждате, че има процеси, навсякъде по света има, се прави някакъв завой. Българите трябва да проявим търпение, да си запазим в случая централите, да си запазим икономиката, да си запазим страната, поне докато промяната не дойде. И тогава може да успеем да запазим и много други неща, може да си построим Белене и така нататък. Не е изключено тиранията да е към края си. Защото всяка тирания стига до края като фалира. Знаете го, винаги така се случва. Няма вечна власт. Няма да е вечна властта и на американския посланник. Ако дойде Тръмп, може да дойде друг посланник. Или да получи други инструкции. Най-свирепото ортодоксално фашистско управление в Америка може да падне много бързо. Така че ние трябва да оцелеем до тогава и хората по улиците ни помагат за това. Трябва да бъдем с тях. Пълна подкрепа за протеста, дори призовавам за закон за съдене на виновниците за новата национална катастрофа по подобие на този след Първата световна война. След Втората също е имал такъв закон, се е наричал Наредба закон за Народния съд. Трябва да има справедливост и аз съм убеден, че ще има. Накрая ще завърша, че до вечера ще има живо включване, 21 часа, няма да го пропусна. Бъдете на линия. Това е за сега и не забравяйте, четете книги, защото чрез тях никой не може да ви въздейства, вие развивате собствено мислене и нито добри, нито някой политик може да ви въздейства, стигате до изводите сами. Това е за сега. Приятен ден и дано протестите да успеят.